Искате ли да покажа бизнес за 30 000 евро на месец? Ами ето. Правиме кафе. Това си е едно малко стенче, което с едно колело си идваш тук, спираш си, взимаш си, разбира се, разрешение от общината, правиш минимум по 30 кафета на час. 30 кафета на час по 3, това са 90 до 100 евро. Тези 100 евро, като ги умножиш по 8 часа, правиш минимум към между 700 и 1000 евро и като продадеш 5 други неща към кафето, със сигурност правиш над 1000 евро на ден. Спрямо някои от дните. Демек, ако го правиш това, мога да правиш между 15 и 30 000 евро на месец без никакъв проблем. Ето ви една бизнес идея. Много хора ще кажат, какво ще правя някакво кафе тук на Олимпия хале? Никой не му пука за 3 евро кафе. Демек, всеки си хубаво ще даде 3 евро за хубаво кафе в Мюнхен, защото такъв е стандарта. Ето ви един човек, който прави кафе, страхотно кафе, с един малък бизнес, мога да правиш 15 до 30 000 евро. Това са 40 до 60 000 лева на месец в Мюнхен.